През онази мразовита вечер стояхме на софрата с Стойко децата. Хлопа се на протката. Не бяха гости. Бяха те. Четирима, въоръжени от глава до пети. Съби разбра, че за него са дошли и ще го отведат. Ала искаше поне да пренощува в кото. Покани да ги нагостим и да преспят. По-утре по видео да тръгнат за ареста в Русчук. И за очудване на всички склониха глава и приеха. Ала котлинските чорбаджи чакаха сири. Седнали на колени с фарицейска притворност, даваха акъл на заптиетата да не чакат за рънта, а да ги отвеждат заедно с баща ми още сега. Бутнаха ме. Не можа да се сбогувам с тях. Неша и Нанка се разпищяха, като виждаха оковите. Времето спря. И той се чудеше на захиста. Чувах само гласовете от тълпата. Защо ги водят? Къде ги водят? Убили ли са? Не. Украли ли са? Не. Ами защо тога? От завист. Минаха години. Котлин се страняха от мен дъщерите ми и зетелите. Като ми виждаха по пътя, изръщаха глава. Никой вече не хвътваше на протката. Ни птичка прехръгваше на двора, ни огънче да ни подаде сет. Така гласеше общоградската забрана. Само тъгата, самотата и завистта останаха наши гости. И нито едно писмо от сина ми не дадоха да стигне до мен. Чакаха на кълдърма чорбаджиите и прибираха моето от тях. И нея ми. А той, милият ми се, писал оковани тъмницата в Цариград. Пращал ми на берза от тях. Голямото му сърце имаше място за всички. Скривалище му бе град. Родният му дом бе пещерата. Хулен и гонен, чужд сред свои. Спасителят, дето дари свободата, бе пратен в тъмнина. На кого стори зло? От безпределната му любов към отечеството му идеше силата да търпи гонения, да се бори с трудностите, да отстоява на оскъдици и страдания, да постоянства в постигане на народните стремежи на драгоценното отечество. И все не думаше. Мале, аз зная, оставаш неутешна. На Бога се моли, победа да нам даде. Когда ти чуеш, че съм погинал, да не плачеш, майко, ни да ридаеш. За славно дело, що съм юнашки свършил. На гроб ми прилежно да издириш, от мрам камен знак да ми въздигнеш. Въздигнете. И то какъв. Вдигнете глави към паметника на Раковски. Вгледайте се в орловия му поглед, който и днес се взира навред. И ще чуете през черния гранит стоновете на онова любящо сърце, дето живя за нашата свобода.